Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Времето на предаването е само 40 минути, затова бързам да ви посрещна с добре дошли и да ви убедя да останете заедно с нас в следващите минути. И днес сме подготвили за вас пъстра палитра от музика, песни и танци. В следващите минути ще имате възможност да слушате, да гледате, да сравнявате, да се радвате на невероятния български гений, да научавате нови неща, но и да изпитвате истинска наслада от това, което ще видите. Това означава само едно, че в следващите минути тук в предаването ще звучат фолклорни състави от различни краища на милата ни родина. Вижте какви изпълнения подбрахме за днешната ни среща. На стартовата права ще застанат певиците от вокална група Кардамки, село Кардам, община Генерал Тошево. Те ще ни зарадват с две автентични песни от своя край – «Драганен братец» и «Орех се вива-превива». В рубриката «Откритие» ще видим два танца. Единият с заглавие тракийски напеви, а вторият е наречен просто буалийско. Изпълненията са на двете формации към фолклорен танцов клуб «Седенчица», град Пловдив. Днешният ни план за Балкан Фолк включва и две песни на женска певческа група за обработен фолклор от село Козловец, община Свищов. Ще чуем за «Игра се хоро голямо» и «Зън зън ганкеле». Във втората част на днешната ни среща ще преминем през пълния регламент на рубриката «Песен на месеца». Днес музикалното начало на днешното предаване поверяваме на вокална група Кардамки. Този състав е сред традиционните участници в Старопланински събор Балкан Фолк и многото фестивали и шампионати от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Различното този път е, че на последния световен шампионат по фолклор Кардамки се представиха с автентични доброджански песни, които изпълниха прецизно и изключително близо до първообраза. Обърнете внимание и на дрехите, в които са облечени. Те също са извадени от старите ракли. Автентична доброджанска носия, нали така? Да, това е автентичната доброджанска носия. Изключително пъстра, изключително красива. Какво е характерно за нея? Характерно за нея, какво да ви кажа, може би плетени чорапи, терлиците, блузи, блузите също, сукманите. Може би е характерно китките, които са на главата. Забраждането е различно от цяла България. Мисля, че единствено при нас е това забраждане. Повлияно ли е от Румъния? Определено е повлияно от Румъния. По принцип това е преселска носия. Донесли са бабите ни от Румъния. За какво пеят доброджанци? Какви са темите на техните песни? Темите на доброджанските песни са предимно жътва. За изпепеляващо слънце, за непосилен труд на нивата. Тогава житата са се женали с сърпове и са женали страшно много декари и всичко е ставало на ръка. Много хора са умирали на нивата, много песни са се пяли, сватби са ставали, живота е минавал на нивата. Защо според вас фолклор е важен за съхраняването на един народ?
Фолклора е история. Ако има фолклор, и историята се помни и се предава на поколения. Ако няма история, може би няма и държава, но така фолклора е свързан с историята и се предава на поколенията. След изпълнението на кардамки, сега продължаваме напред. Рубриката ни Откритие днес ще ви срещна с фолклорен клуб Седенчица от град Пловдив. Негов ръководител е една много чаровна дама. Тя се казва Нели Карабахчиева. Изпълнителите са доказателство, че в последните години българинът се връща към родния фолклор. Днес в предаването ще видите изпълнението на състава на сцената на третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който се проведе в град Хисаря през миналата година. Thank you.
чувствате в този момент? Сред толкова много победители. Чудесно. Просто толкова... Нямам думи. Не, не. Вълнуващо. Много е вълнуващо. Аз не съм очаквала. Те надминаха себе си. Това са хора, които идват в свободното си време да танцуват, без да търсим високи спортни постижения, но все пак търсим по някакъв начин някаква изява да ни видят. Мисля, че бяхме много красиви. И този труд, който сме положили доста време в залата, сега видяхте за каква награда получихме. Да, много съм доволна. С какъв репертуар се представихте? Ами, ние танцуваме предимно фолклорни хора. Обаче от една година направихме и ансамбъл, където по-младите любители на българския танцов фолклор танцуват обработен фолклор, танци от различни етнографски области. От Тракия, от Пирин, от Шопската етнографска област. Така че да бъдем така еднакво добри във всяка една област. Да усетим фолклора от всяка една област. Какъв е, как се танцува и това на нас ни доставя удоволствие. Как се чувствахте тук в атмосферата на шампионата? За първи път идвате? Да, за първи път бях много въодушевена. Добра организация. Веднага ни приехте, веднага се настанихме и танците започнаха веднага, така че всичко, свършихме си работата, за която бяхме дошли.
След изпълнението в рубриката ни Откритие, Балкан Фолк продължава и с изпълнение на певиците от свищовското село Козловец. Тоба е на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк, а художествен ръководител на състава е Борислав Димитров. Край село, край нашата къща, на капата мамо, край село, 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 край село,
предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Вече сме в минутите на класацията ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за месец февруари, това означава, че ще видим класацията в пълния и регламент. Тоест, в началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашето внимание през първия месец на годината. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, след това ще видите и нашите нови 4 предложения класацията за месец февруари. Всичко по реда си. Да си припомним песните, които участваха в класацията през януари. През януари 2015 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Тефтено Кате, изпълнение на певиците от фолклорно трио Авлига, град Дупница. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха и певиците от вокалния състав на представителен фолклорен ансамбъл Слав Бойкин, град Раковски. Те се състезаваха с песента «Разлюляла се и драгана». Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец януари 2015. Петърчо Младо войниче изпълнява фолклорен ансамбъл Орфей към народно читалище Родопска искра, град Чепеларе. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията Песен на месец януари – Бре Петрунко. Песента е от репертуара на женска група за обработен фолклор село Тетово, община Русе. Така изглеждаше класацията ни през месец януари. Най-много гласове събра изпълнението на представителен фолклорен ансамбъл Слав Бойкин от град Раковски. Припомням ви, че те се състезаваха с песента «Разлюляла се и драгана». Казваме честито на изпълнителите, честито и на всички, които гласуваха за Раковски.
Време е сега и за жребия. Шанс да спечелят музикална награда от Балкан Фолк имат зрителите, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Няма да губи излишно време, започвам да разбърквам талоните, на които са изписани вашите имена и в ръцете ми попада първия. На него е изписано името на Ивелина Ангелова от град Добрич. Честито казваме на Ивелина от град Добрич. Кой ще спечели втората награда? Така, това е Анета Стоянова от Пазарджик. Анета Стоянова от Пазарджик печели втората награда. Остана само още една. Тя е за кого? Тя е за Мирослав Желев от Асеновград. Честито казваме и на Мирослав Желев от Асеновград. Уважаеми дами и господа, вие имате възможност също да спечелите награда, но за това трябва да гласувате за една от четирите песни, които участват в класацията ни през февруари. Първото ни предложение е песента «Бре Петруно». Изпълняват представителките на женската група за обработен фолклор от русенското село Тетово. Бре Петрунко, мори мала емо, бре Петрунко, мала емо, ме все йодиме, мори йобидо, все йодиме, йобидо, ме нигде йоро, мори не найдо, нигде йоро не найдо, ме ваше село, мори дор трио, ваше село дор трио, първо йоро, мори Петрунки, първо йоро Петрунки, но Петрунчи се мори йорово, Петрунчица Йорово, Йоздо иде мори лудома, Йоздо иде лудома, до Несефана мори на среда, Несефана на среда, та Найсефана мори на тане, Найсефана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрун, та спечи коси мори китаро, спечи коси китаро, ни с нозе си мори чеклика, с нозе си чеклика. Продължаваме и с второто предложение за месец февруари. Песента се казва Петърчо младо войниче, а изпълнението е на фолклорен ансамбъл Орфей от град Чепеларе. Продължаваме с песента «Карай, моме». Изпълнението е на фолклорната певческа група «Вълшебни звуци» от село Победа, община Долна Митрополия. Нека чуем как звучи тази песен. Нани, леля, нани, майка, ти да жени,
Позаспали и ягодо. Това е четвъртото ти предложение в класацията за февруари. Изпълнението е на фолклорен ансамбъл Гадулица, град Казанлък. Съставът е носител на много награди. Нека чуем как се представят със следващото изпълнение и в нашата класация. Яли сладко пилица, яли сладко пилица, номер скай нам свиреше тебе, душка беше, номер скай нам свиреше тебе, душка беше. Приятели, това беше всичко от днешната ни среща. Сега, до следващата, е ваш ред. Трябва да гласувате за любимата си песен, ако искате да спечелите музикална награда от нас, разбира се, и по-важното, да дадете подкрепа за своите любимци. Та може да гласувате на телефон 062 62 34 64. Другият вариант е да ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант е, като ни пишете по добрия стар начин, чрез писмо. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балканфолк. Кодът на старата столица е 5004. Не забравяйте да бъдете с нас и следващата седмица по същото време. Тогава ще обявим резултатите от годишната ни класация «Песен на годината». Ще разберем коя е най-добрата песен според вас за изминалата 2014. Сега от мое име и от името на целия екип ви пожелавам слънчеви емоции.